Здравейте! Тъкмо започнах с апдейтите и първото видео ще бъде с моите желания за Коледа. Ако ще тръгнете от тролата, знам, че Дядо Коледа съществува, знам, че това е баща ми, но просто направих този списък за кеф. Ето, значи първо започвам с Xbox 360, който непременно ще го получа, може би малко след нова година. След това Nvidia GTX 580, защото моята видеокарта вече е слаба. Пак подкарва всички игри, но хубаво си е хубаво. AMD Phenom 6. Много добър процесор, 6 ядра. Modern Warfare 3, защото свален от интернет, няма как да се играе мултиплеер, аз много искам да цъкам мултиплеер. GTI 4 по същата причина, а и също, че като го свален от интернет, забива на завоите. Значи, колкото е мощ на компютъра, ще забива на завоите. Razer Onza Tournament Edition. Много готин джойстик. Става и за компютър и за Xbox. Може би ще го получа за Коледа, се надяваме. И не на последно място, но не по последно място по важност. Lamborghini. Просто така за кеф го написах. Това е, продължавам с апдейтите. Скоро следващото видео.